Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Кама, заедно с група Джереми, между другото, защо така се казва това, и естествено си мислех, че ще го кажа въпросително, обаче не ми се получи май. Точно за въпросително си го каза, още повече, че беше въпрос. Да. Джереми, може би много хора го свързват с Pearl Jam, но просто аз един ден си мислех репетиционното име за групата, защото нямахме. Просто свирихме и така, просто се появи Джереми и ми звучеше добре просто като звучене. А въпросителната откъде дойде обаче? Нещата беше въпросително дали да бъде Джереми или нещо друго и просто така остана в един файл, в един компютър и така. А всъщност групата от колко време съществува? Ми с това име, не знам, повече от 5 години. Нямам представа, нямаме си... Май 7. Нямаме така, нямаме рожден ден, на който правим и кола. Доста време, да го кажем. Значи, сега може да обявим конкурс за дата за рождения ден на Джереми. Да, ако някой избере някаква дата или някаква интересна история покрай тая дата, ще го възприемаме като идея. Често правите трибюти, най-често на кои групи, как си ги подбирате изобщо? Правихме на Radiohead трибют и в те Brit Spotting. Всъщност, Radiohead трибюта го направихме общо взето изцяло ние с гост-музиканти. Иначе участваме на други трибют вечер. Участвали сме и по-скоро наистина сигурно хората не знаят от тях. От Seattle Night, Brit Night и последно от 9 години Brit Spotting и прочее. Като каза гост-изпълнители, някак да не ги споменем, но ми стана любопитно. Свилен, Жоро от Остава, Алън от Макрофон, Ники Сербезов от Пиромания. Ти пита как, нали, защо точно тия трибюти от тия групи, аз ще отговоря, защото тая музика и трибютите, които сме ги правили, сме слушали тая музика във времето. Преди сега в момента я осъществяваме с трибютите и си продължаваме в нашите си неща. А всъщност, вашите си неща, точно в каква насока са? Тоест, какъв е стила, в който творите и искате да се развивате? Несериозно е така, като не можем да ти пуснем едно парче, да се определяме още повече сами стил. Рок-н-рол банда сме, свирме яка музика, която си мисля, че звучи доста съвременно, имайки предвид, че ние все пак слушаме и какво се случва на Запад, английската сцена, американската. Просто световно, така не звучи музика. Не е ли време обаче да направите едно бумче, някакво концертче, турненце, нещо такова? Има идеи за... То не е точно албум, за EP малко. Да. И да, това го мислим за есента. Всъщност, когато, как се казва, на есен с песен, тогава ще правим някакви релизи. До тогава просто ще направим така, че песните, които да записваме, да звучат добре. И същото време имаме конкретна идея как след като релизнем малки албум да направим турне. И всъщност, защото ще е много яко, имаме много, много яки идеи, които всъщност ни карат да сме надъхани и да вярваме в това.